Военните престъпления в Судан след избухналия въоръжен конфликт в страната се увеличават. Според неправителствени организации, нарушения извършват и суданската армия и силите за бърза подкрепа. Има данни, че двете враждуващи страни упражняват сексуално насилие срещу непълнолетни и атакуват цивилни. Масови военни престъпления се извършват и от двете страни в въоръжения конфликт в Судан. Затова алармират от Amnesty International. От правозащитната организация твърдят, че нарушенията, извършени от суданската армия и паравоенните сили за бърза подкрепа, включват сексуално посегателство над момичета на 12 годишна възраст и атаки срещу цивилни. Последните три месеца бяха наистина тежки за цивилните в Судан. Ситуацията продължава да се влошава. Както може би знаете, близо 3 милиона души вече са вътрешно разселени. Стотици заминаха за съседни държави. Живеят в тежки хуманитарни условия, включително тези, които срещнахме в източен Чад. От 15 април началникът на армията Абдел Фатах Ал-Бурхан воюва с бившия си заместник Мохамед Дагло, който командва силите за бърза подкрепа. На първо място се обръщаме към армията и силите за бърза подкрепа, за да кажем, че трябва да защитим цивилните и да спрем атаките, които са умишлени, безразборни и причиняват големи щети, включително смърт. Трябва да гарантираме, че сексуалното насилие ще приключи и че където е имало такова, ще има и справедливо разследване, за да гарантираме, че отговорните ще бъдат изправени пред съда. Боевете се водят основно в столицата Хартум и региона Дарфур. Според неправителствени организации, жертвите на конфликта са близо 4000, а разселените над 3 милиона.